Добър ден и добре дошли на медиите. Уважаеми сънародници, обръщам се към вас в ден, в който последиците от наводненията в страната още не са отминали, а къщи, стопанства и пътища още са под вода. А хиляди хора посрещнаха тревожни, тъмни, студени нощи в страх от стихията и очакват подкрепа. Във време, в което институциите се изпразват от доверие и се сриват, подобно на пътищата, тротуарите, подпорните стени и скъпата инфраструктура, изборите добиват съдбовно значение. За първи път ще провеждаме парламентарни избори в условията на пандемия и масивен машинен вод. От отговорността на институциите зависи съхраняване здравето на хората, гарантиране правото на глас на всеки българин, ефективността и прозрачността на изборния процес. Макар отдавна да бе известно, че тези избори ще се провеждат в условия на пандемия, никоя от отговорните институции не предприе адекватни законови и организационни мерки за подготовка за избори в тези условия, за гарантиране на прозрачност и повишаване на избирателната активност. Благодаря на всички, които се отзоваха на поканата ми за консултации. Откритите дискусии показаха, че въпросите са повече от отговорите и фокусираха общественото внимание върху необходимостта от адекватни мерки за преодоляване на днешните и на системните проблеми в българските избори. Благодаря и на вас, медиите, които излъчвахте директно в полза на българските граждани. Всеобщ е консенсусът, че отговорните органи трябва да обявят възможно най-рано и ясни здравни мерки, които имат решаващо значение за предизборната кампания, за набирането на членове на избирателни комисии и за изборната активност. Предоставянето от страна на държавата на лични предпазни средства, както на изборната администрация, така и на всеки гласуващ българин, е важна стъпка в тази посока. Открои се необходимостта от промени в изборния кодекс, които не бива да се изчерпват само с осигуряване правото на глас на хората под карантина. Очаквам законодателят да разгледа и гласува и други не по-малко важни предложения, като гласуване по почтата на българите в чужбина, които в редица страни ще бъдат силно затруднени и дори в невъзможност да упражнят конституционното си право на глас. Видеонаблюдение в изборните секции и излъчване на процеса на преброяване на бюлетините и оформяне на изборните протоколи. Също така, справедлив достъп до медиите от всички в процеса на предизборната кампания. Премахване на ръчното броене на машинния вод. Доводите, че броени месеци преди изборите не трябва да се правят промени в изборния закон, неведнъж са били пренебрегвани в български парламент, когато управляващите са имали интерес. Очаквам сега, когато интерес имат българските граждани, парламентът да бъде не по-малко активен в неговото отстояване. Очаквам пандемията, която показа, че може да бъде не само предизвикателство, но и да се използва като възможност, защото се вижда, че в условия на пандемия се взеха много дълго отлагани решения и бяха провеждани веднага в изпълнение. Макар преди два дни да бях уверен писмено от Централната избирателна комисия, че последната партида машини ще бъдат доставени до 25 дни преди изборния ден,
Очаквам комисията в кратки срокове да даде възможност на всички политически субекти и обществени организации, които имат желание да участват в процеса на сертифициране и тестване. Да разгърне активна кампания за обучение на администрацията и за информиране на гражданите за машинния вот. Очаквам също така да предприеме необходимите действия за актуализация на избирателните списъци и за осветляване на изборната администрация на всички нива, както и на информационно обслужване. Събитията от миналата година ясно показаха, че българите желаят промяна, която да се случи максимално бързо и да върне страната в руслото на демокрацията. Кауза, която винаги съм подкрепил. Преодоляването на дълбоката криза, необходимите реформи и решения за възстановяване, модернизация и пълноценна европейска интеграция изискват час по-скоро да имаме легитимен парламент и активно, адекватно действено правителство. В същото време, дейностите, които трябва да извършат отговорните институции и изборната администрация за подготовка специално към такива избори, изискват време и пълна мобилизация. Затова днес подписах указ за провеждане на парламентарните избори на 4 април. Една седмица след първата възможна дата за избори. Тази седмица следва да бъде максимално ползатворена. Очаквам всички институции, които гръмко декларираха пълна готовност. Ръководството на българския парламент, което ни увери, че за една седмица може да приема необходимите закони, да работят така в това време, че да гарантират здравето и правото на глас на всеки български гражданин и не по-маловажно да го убедят, че неговият глас ще бъде коректно отчетен. Благодаря за вниманието.